Здравейте! Време е за следващата рецепта в здрав живот. Тя отново е много проста, много лесна и много бърза. И този път е само от две съставки. Ще ви покажа рецепта за приготвяне на кремасиране от кашу. Самото кремасиране е подходящо за добавка към салати, евентуално към зеленчукови спагети като разядка. Имайте предвид, че това е една много добра добавка към зеленолистни салати и към други, защото в кашуто има мазнини. И така, преди около 6 часа взех един буркан с сурово кашу. Беше наполовина, напълних го така с вода, малко да го покрия. Виждате, сега е понабъбнало. И вече е готово. Взимаме блендера и сипваме цялото съдържание. Махаме капачката на блендера. Този блендер има бутало и в минал епизод сме го ползвали. Много е удобно, защото мога да побутвам продуктите вътре, да слизат надолу, да се смиват и така мога да ги смеля с по-малко вода и да получим малко по-гъста субстанция. В случая ще видим точно какво ще се получи. Не съм взел допълнително вода, може би така ще стане. Ако при вас възникнат някакви затруднения, винаги може да добавите малко повече вода. Така, пускаме. И готово. Получи се един бял пухкав крем. Сега ще го опитам. Много добре. Имайте предвид, че това все още не е готово. Най-добре е да го пресипете в един буркан или в друг съд и да го оставите няколко часа. След няколко часа то леко ще започне да ферментира. Ще придобие една кисела жилка и ще стане много подобно на кисело мляко, но в случая съвсем истинско от кашу. Сега ще ви покажа да видите каква консистенция излиза. Ето така. Вече е зависимост от времето. Колко е, през кой сезон се намираме, ферментацията ще стане или по-бързо, или по-бавно. Може да го опитвате. Разбира се, и така е доста приятно, но иначе става така доста интересно на вкус. Опитвал съм го на различни места, в един ресторант и в лечебен център Витарама. Там така го правят. Не съм видял до сега някой да го опитал и да не му е харесало. Разбира се, най-вероятно може да се намери някой такъв човек, но това ще е много рядко. Така че това беше рецептата. Виждате, много бързо и според мен много вкусно. Всичко най-добро, до нови срещи, благодаря!
И само да ви кажа, внимавайте, много е вкусно, може и така да ви харесва. Сега, докато се справях с каната, похапнах малко и си казвам, в някои случаи ще е трудно да изчакаме няколко часа за ферментация. До скоро!